За какво ще говорим днес? Ще говорим за това кога е време да се смениш работата. Кои са знаците, какво е окей, кое не е окей, с кое да се примириш и да останеш, с кое не. И ще го разгледам това отново в три основни точки. Така че без допълнително забавяне, направо да ходим към първата точка. Първата точка е заплата. Но тук няма да си говорим просто за това какво е окей, какво не е окей, каква заплата да получиш, а направо сме направили една разбивка, която може да се скриншотнеш и сега ще обясним. Така, първо, какво означава, че факторът заплата е причина за смяна на работното място? Какво означава? Означава, че ако вършиш много работа, а пък не си възнаграден за това нещо, най-нормалното е да си намериш нова работа. Но какво означава? Кога всъщност е прага? Къде е окей да останеш? Къде не е окей да останеш? Сега ще минем през тези рейнджове, които сме написали и ще обясним всъщност какво означава. Това, че от 0 до 2 години пише 1400 до 4000 нет, не означава, че с 2 години опит не може да си на 5000, не означава, че не може да си на 2000. Естествено, това не е единствения фактор, има още два, така че не го взимайте просто само числото, което пише на вашата заплата и числото, което имате на години, позиция и така нататък. И тук е много важно да уточним, че говорим, ако искаш ти да се развиваш, ако искаш да не изоставаш, ако искаш да имаш някаква сигурност на пазара и искаш да не те е срам, че си софтуер инженер, а не това, което правиш да може да го направи и баба ти и дядо ти с ChatGPT. Така че, ако имаш между 0 и 2 години опит, какво означава първо това да имаш 0 2 години опит? Нали, ние сме го написали entry level, стартова позиция. Какво означава това? Това означава, че ти най-вероятно сега си бил или в университет, или си минал през някаква академия. Общо в момента те първа започваш в сферата. Тоест ти на тая компания никаква стойност не носиш. Почти никаква. Тоест ти почти не им изкарваш пари. Ти твоята заплата трудно си изкарваш. Изключение правят аутсорсинг компаниите, които буквално те продават за времето, което работиш. Тоест прекарваш днеска 8 часа, плащат ти 150 лева заплата, те прибират 800 евро контракт. Окей, там си изкарваш. Но те така че директно ти трейдат времето. Но това не е място, където ще научиш знания. Абсолютно е супер да започнеш каквато и да е компания, но да се върнем на темата. Така иначе не носиш ползи, особено на продуктовите компании. Те трябва да те обучат, трябва да ти дадат всичко, що годе, не от нулата, но от практическа гледна точка, може би от нулата. Така че ти в entry позиция, в стартова позиция нямаш изисквания за пари. Не може да имаш. Какво значи ще имаш изисквания? Чух наскоро много хора, които се чудят дали да приемат заплата за стартова позиция, защото била ниска. Ти им губиш пари. Те ти дават 1800 лева чисто, което са 2500-700 лева с осигуровки и данъци, да те обучат. Буквално ти предлагат обучение за пари и ти се чудиш да го вземеш. Не знам. Изключваме ги тези случаи. Отиваш в начална позиция, няма значение общото каква е заплата. Този рейндж от 1400 до 4000, особено когато стартираш, е по-скоро средния за пазар. Не е нещо специфично, няма нещо в самото число, примерно 3000, 2000 и така нататък. Отидеш ли вече близо 2 години опит, ако ти през това време наистина си работил, учил се здраво, работил си по 8 часа всеки ден, а не в петък да стръваш на обяд и да пиеш бира. Абсурдно. Тогава това какво означава? Означава, че ако имаш 2 години опит и си на под 3000 лева заплата, сега сме сложили червен прак, може би си underpaid. Тоест, може би ти плащат по-малко, отколкото заслужаваш и изкараш. Ако наистина в тези 2 години ти си учил, работил, допринасял. Което би било червен флаг за компанията, ти да се огледаш. Първо, имаш ли ти всъщност те умения да докарваш някаква стойност на тази компания? Започни винаги търси проблема в себе си, не търси в компаниите проблема. Не търси в другите. Проблема винаги 100% от случаите, 101% от случаите е в теб. Никой не ти е виновен с нещо. Така че ако си на под 3000 лева заплата, имаш вече 2 години или година и половина, близо 2 години или малко на 2 години опит, може би, ако наистина си вършил съвестно нещата, си подценен, плащат ти по-малко. Съответно е със сигурност, ако другите неща се изпълнят, добър знак ти да се потърсиш ново работно място или да преговориш в текущото си и така нататък. Но ми прилича в добрите продуктови компании, никой няма да те остави с 2 години опит да си добър инженер и да си на под 3000 лева заплата. Така че шансовете най-вероятно са, че в аутсорсинг компания, там с техните производни имена, косорсинг, сорсинг, общо взето продават ли ти времето за час, а не зависят те от продукта си, твоето време се търгува на час. Така че най-вероятно това, което правиш, няма огромна добавена стойност за самата компания. И компанията има интерес да те продава по-дълго време. Естествено, селски екипите ще кажат, да, това означава да вършим добра стойност, това ще го коментираме в друго видео. Минаваме към следващата стъпка. Ако си между година и половина и 4 години. Тук малко годините, както ще видите на всички, е, че долната граница се слепва с дори преминава отвъд горната на предходната позиция. Тъй като винаги има доста по-амбициозни хора, които имат по-силен опит още от преди да започнат да работят. Ходили на хакатони, занимавали да се вкъщи много допълнително, било ми интересно, състезатели и така нататък. Затова, нали, има и хора, които с година и половина са примерно на 4, на 5000, на 8000 лева заплати дори. Аз самия съм бил такъв с по 2 години опит, минат на 10 000 лева заплата. Това също може би ще го коментираме в друго видео, ще обясня как може да го направиш потенциално и ти. Най-вероятно е много малко вероятно, най-вероятно не можеш, но ще обясня всъщност какво, как и защо съм направил аз, за да стигна до там.
Ако имаш между година и половина и 4 години опит, това, което се очаква, вече ако си и на средна позиция мид и взимаш заплата между 4000 и 8000 лева, вече започнеш ли отиваш към горната граница около 4 години, 3,5, 4,5 години опит си на под 7000 лева заплата, нещо не е окей, най-вероятно. Говоря с немалко хора, които са с примерно 3-4 години опит, са на 5-6 хиляди лева заплата, което е средно до някъде, особено за добрите компании. Но отидеш вече към горната граница, към 4 години опит, вече трябва да преминаваш към синьор. Защото ако ти останеш с 5, 6, 7 години опит на тези пари, очакванията към теб в добрите компании почват много да скачат и означава, че ти някъде изоставаш. Така че в този случай около 7, дори 6 хиляди за доста хора би било червена граница, но да речем 7 хиляди с така по-голяма сигурност, за повече хора това би било вярно. И отиваме вече към позицията, която всички хора най-много се интересуват. Синьор, кога ще стана синьор. Ако имаш между 3 и 6 години опит, напълно възможно да си вече синьор, особено ако си вкарвал доста време, учил се, работил се здраво. Виж сега, нещо много важно. Когато аз дързах първите години в кариерата си, не работих по 5 часа, по 4 часа, колкото моите колеги са работили, работих по 10 часа плюс уикенда. Тоест аз на седмица съм правил около 60, 65, 70 часа работа. Моите колеги за предни работа по 4 часа правят 20 часа работа. И аз когато работя 60, те когато работят 20, аз нормално 3 пъти по-бързо да напредвам. За 3 години да напредна колкото те за 9. Даже и повече, тъй като има оттам нататък вече нали, акумулираща стойност и така нататък. Така че стигнеш да си на позиция 3 до 6 години опит, особено гониш вече 6 години опит, ако искаш наистина да се развиваш бързо и си под 9000 лева заплата, то най-вероятно някъде нещо не е както трябва и би било добър знак да се огледаш. Естествено, пак гледаш първо към себе си. И последната точка е доста интересна. What's next? Тук вече ако имаш над 4 години и половина опит и вече си преминал, ако си преминал и да синьор, защото ти може да си още в синьор позиция и да си първо на 8500 на 9000 лева заплата, супер, няма никакъв проблем. Но ако имаш над 4 години и половина опит, минал си над синьор, т.е. станал си стаф инженер, станал си някакъв тех лид и така нататък. И си на по 9000 лева заплата въпреки това. Тук ще видите, че заплатите са едни същи, но тук рейнджа е 3 до 6 години, а в дори 4 години и половина. Тоест, ако си над синьор и си на под 9000 лева заплата, имаш над 4 години и половина опит, най-вероятно стойността, която добавяш не е толкова колкото си мислиш. Вчера имах разговор с човек с 15 години опит, който толкова много се вярваше, толкова много стойност предавал и на него му било неудобно да отиде на интервю да го питат тъпи въпроси, 15 годишни хърловци се изрази. Абсурдно. Имаш бизнес от една страна. Това са правилата на играта, не ги определяш, не ги определям аз, не ги определяш и ти, който гледаш. Правилата на играта са такива. Има тези стъпки. Ако искаш, ставаш добър, минаваш ги, успяваш да се адаптираш, ако си толкова велики добър, какво пречи да минеш рунда интервюта да те питат няколко елементарни въпроса. Така че, ако си над синьор позиция и си на под 9000 лева заплата, позицията ти е над синьор само на хартия. Така, тук може да говорим още много, може да се скриншотните тая графика, да се я гледате и да се разсъждавате. Поне ако имате въпроси, долу в коментарите или пък може да пишете дори на Instagram страницата ни в LinkedIn, на мен, почти на всички хора отговарям, така че казвам почти на всички, тъй като някой не успявам да му видя съобщението. Ако не съм ти отговорил в рамките на 3-4-5 дни седмица, пиши ми отново, най-вероятно съобщението се е загубил някъде, така че не се притеснявай. Минаваме към следващото нещо, умения. Това е най-важното нещо. Ако се чуеш да сменяш работата, най-важното нещо е какви умения придобиваш, колко знания успяваш да трупаш и след малко ще си говорим пък как спрямо тях да прецениш, но тук първо ще разгледаме една графика, която е свързана с заплата и знания. Виждаме на оста Y, тази, която е нагоре, заплата, на оста X виждаме умения и има висока корелация до около 10-12 хиляди лева нет. Това тук е рейнджа между 10 и 12 хиляди лева нет. С тази линия описваме корелацията, т.е. придобиваш повече знания умения, придобиваш повече заплата. Виж как растат. Имаш повече знания умения, повече заплата. Сега естествено това не е точно така линейна, обикновено по-скоро изглежда стъпаловидно. Тоест, примерно започваш тук на 2000, даже сега ще го очертаем. Започваш примерно така някъде на ниско, трупаш знания и умения, после скок, отиваш на по-висока заплата, трупаш знания и умения, скок, отиваш на по-висока заплата. Тук направо ще го направим да си в рейнджа, за да е по-лесно да чертаем много, но обикновено така изглежда реалния прогрес. Тоест, това тук не трябва да е нагоре. Започваш от някъде, трупаш знания и умения, правиш голям скок. Сега тези неща, ако ги начертаем под една линия, сравнително ще получим същия ъгъл. Доста добра линия, който е учил машин learning, доста добре сме фитнали, всъщност регрешен линията. Общо взето около 10 до 12 хиляди лева нет в България към момента, май месец 2025 година, има много висока корелация между знания и умения. Какво означава? Това означава, че трупайки повече знания и умения, много силно вероятно се увеличава и заплатата, докато минеш 10 000 лева и преди 12 000 лева. Тоест, ако ти твърдиш, че имаш уникални знания и умения, от 6 години си най-добре инженер, си на 5000 лева заплата, отиди и си потърси повече заплата. Ако смяташ, че наистина заслужаваш, но не можеш да смениш интервюта, нещо друго ти пречи, пиши ни, ще ти помогнем, ще вдигнем за 2 месеца даже, ако не си толкова добър. Ако не си толкова добър, ще да те и upskillнем. Тоест да минем през техническа подготовка, да попълним пропуските, които имаш. Там ще работи с някой човек, който ще ти помага, ще ти обяснява, за да можеш да достигнеш това техническо ниво, което се изисква. Затова и нашата програма работи безотказно, тъй като има ясни неща, които ти трябва да знаеш, за да стигнеш 10 до 12 лева нет. Много хора се рационализират и казват,
скоро четох коментар под мой пост, който беше: ако се събуди днеска от една страна, давал 10 000, ако се събуди от друга страна, дава 8 000. Това е пълни глупости. Дори не знам какво да коментирам. Ясна корелация до около 10-12 лева. Това са показали статистики. Те ще сме работили с близо 400 човека последните няколко години. Ако не си там, знания и умения. Трупай повече. YouTube е безплатен, MIT OpenCourseWare е безплатен. Изгледай всичките курсове на MIT OpenCourseWare, които са свързани с това, което правиш. Прочети основните книги. Най-вероятно ще стигнеш там. Естествено, най-лесно се учи с човек от човек, по-бързо и така нататък, но не е невъзможно, няма някаква тайна. Така, и отиваме към най-важното, прогреса. Тук ще обясним и за знанията и уменията. Ето това е най-важното нещо. Най-важното нещо за цялата ти кариера. Моментите, които имаш. В текущата си позиция. Имаше ли вчера момент? Имаше ли миналия месец момент? Имаше ли преди една година моменти? Ако това нещо намалява или е константно ниско, ти си на грешно място. Без да трупаш нови знания, без да трупаш нови умения, който каквото и да говори, гаранцията е една, че ти вървиш надолу. Защото нови неща, реално хоризонта от знания, той се увеличава постоянно. Ако ти обаче се стоиш в една малка точка и операш само там, съотношението на знания, които имаш ти спрямо разширяващия си хоризонт, става все по-лошо и по-лошо. Тоест преди се знаел тази част от това парче, което е било примерно 20%, но сега парчето е двойно. Тоест ти вече знаеш 10%. Съответно, твоята стойност е два пъти по-малка. Няма някаква тайна. Ако нямаш моменти, нещо не е окей. Със сигурност това е най-добрият начин, по който да разбереш дали е време да смениш работата. Дори да се преместиш на място с 1000 лева повече, 500, 1500. Ако имаш повече моменти, ако имаш повече знания, умения, ти ще натрупаш умствен капитал от знания, които може да капитализираш след това много по-добре. Така че старай се да имаш на работното си място моменти. Те 8 часа ти да напредваш, да учиш достатъчно, да не се налага след работа да вкарваш по 4-5 часа. Както в момента хората, с които работим в програмата ни масово, те вкарват по няколко часа всеки ден, по 1 час, половин час, по 2 часа, по 3 часа имаме хора дори. До кога така? Ти имаш семейство, имаш приятели, искаш да излизаш, фитнес, хобита, родители и така нататък. Съответно, натрупвайки тази инерция и тези знания няколко месеца, 5 месеца, 6 месеца, една година, отиваш в по-добра компания, вкарвате примерно в топ компания, отиваш в Trading 212, в Man Group, в Redis, в Yotpo и така нататък. Там вече имаш моменти всеки ден, всяка седмица, всеки месец постоянно. И вече ти работейки 8 часа, 9 часа фокусиран на работа, не ти се налага в свободното си време да вкарваш отново време, за да можеш да се изравниш с темповете, с които расте и развитието на пазара. Естествено, ако искаш да си топ, най-вероятно ще вкараш още време, но говорим това да останеш конкурентно способен, да не се притесняваш, че ако има уволнения, ти няма можеш да намериш работа, защото в момента има хора, които по 6 месеца, по 8 месеца, има човек от юли месец миналата година, с който говорим в момента, който не може да намери работа. 10 месеца, това е човек с 6 години опит. И то с технологии като Java, backend и така нататък. Така че търси моментите. Нямаш ли моментите, бягай скоро. As soon as possible. Това беше презентацията за днес. Ето тук ще го направя така по-малко, за да може който иска да си го скриншотне. Даже може да добавим и в описанието с някакъв линк, но със сигурност ако искате да го намерите в нашето общество го има, така че но просто си го скриншотни смисъл. Няма нужда да го правим по-сложно, отколкото може да бъде. Това са трите най-важни неща, които да знаеш дали трябва да търсиш нова работа. Ако ти плаща достатъчно добре, но смяташ, че имаш знанията и уменията, от друга страна, ако нямаш знанията и уменията, стигне се. Набави тези знания и умения. Намери начин да ги поправиш, за да можеш да си конкурентно способен. А не като човека с 15 години, няма да назовавам как се казва, който смята, че е най-добрия, ама е на 4000 лева заплата и какво ще ходи сега да им решава на тези компании задачите. Търси корелацията. Ако до 10-12 лева не можеш да стигнеш, имаш липса на знания и умения и имаш ли моменти. Ако нямаш моменти, т.е. неща, които не си мислил, че може нещо да се крие там. Не си очаквал, че може да научиш нещо ново. Ако нямаш моменти, най-вероятно не си на добро място. Благодаря ти за отделеното време. Надявам се видеото да ти е помогнало да определиш за себе си. Ако имаш някакви въпроси, не се колебай да свържеш с нас по всяко време в социалните мрежи, през сайта ни на апликация, в Instagram, в LinkedIn. Аз също съм на среща. Пиши ли в коментарите, ще ти отговорим и ти пожелавам много успешна кариера. Вече половин година мина, буквално. 6 месеца минаха, остават 6, така че възползвай се, ако тези 6 си ги пропилял, се възползвай следващите 6. Благодаря ти и до нови срещи!